Да видим дали ще бъдем с скутери пък аз, така с BMX ще бъдем добре. Моя брутален герой. Уу, има розово, искам розово. Не, базикам се. Ще взема това, дето е тука. Газ, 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 газ. Да се надявам, че от началото няма да фелнем, защото тук гледам има някакъв джъмп. Окей, окей. Така, сега да намалим, защото не искам да бързам. Не искам да бързам. Да падам. О, о, о. Леле! Тук обаче трябва да го взема това на газ. Колкото да не искам. Не! Не! Матю! Се плача! Мале, какви си тия дърти самолети, бе? Аз по-добре с парашюта ги бутам. Леле, мале. То това от само себе ще се кръвне пък аз да не говоря да се блъскам някъде. Тръгни, бе. Так, то даже не мога да потегне. Леле, мале. Ужас. Ужас! Не, крадец. Не, не, те се изпотрепаха. Асист, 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 добре, взеха асист. Те направиха директно Алахо, но аз не искам да правя директно Алахо, аз искам да си... Да ги бутна като хората. Какво стана последно? Стана мистер Биг Бос. Знаете ли какво? Къде е то спич? А той е тук добре. Ааа, сериозно ли? Самолет не пали! Леле, мале, помислих, че няма да запали отново. Угасна, бе! Самолетът реши да угасне просто. Че трябва да стига в никакъв случай до това. А, той няма как да стигне, май. Come here. Това пак не може да се такова. Айде! Ама я се запалих, фак. Не! Бой! Бой! Мръсен бой! Дай! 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 Аааа! Не! Ай, как му сипах! 2 на 0, а сега е време малко да се повозим и то път да се надявам, че някой няма да реши да се самоубие точно в мен. Отново си взимам същото. Е, пич, се караме, това е мое. Чакай да не показвам моите джъмп умения, защото така мога да фелна. Тъй да намалим. Не бързаме за никъде. Ъ-оу. Ъ-оу. Мърдайте! Мърдайте! Не! Сериозно. Мръдни да мина, мръдни да мина. Добре, браво, минах. Мръдни, крадец! Мале, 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 мале. Не виждам, не виждам, бро, не виждам! Не, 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 защо? Аз не цъкнах да скоча, какво стара? О май гаш, о май гаш. Ще гирам да се приземя. Това плаче? Абе да ги разбием. 3-0 водим. Аз директно си казах 4-0, което не е добре, защото когато кажа предварително, обикновено губя. Дай са. Моля ти се не... О май гад. Това е най-добрият старт ever. Капичо е само да не се... да не се бутнем. Тоя пич ме гръмна. Like for you, baby, like for you.